Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с здравния ни калейдоскоп. Аз съм Християна Живкова. А през следващите 20 минути ще обърнем внимание на проблеми, свързани с нашата кожа. Ще си говорим за кокошият трън, за акнето, розацеята. Ще обърнем внимание и на нещо много сериозно на псориазиса. За тази цел съм поканила доцент доктор Георги Пехливанов, който е дерматолог и на който казвам Здравейте! Здравейте. Доктор Пехливанов, искам и се да започнем от кокошия трън, тъй като това е една вирусна инфекция, която е много често срещана, в същото време е много подценявана, но за подценяване ли и какво представлява всъщност Кокошият трън? Кокошият трън фактически представлява една брадавица, която се преизвика от човешкия папиломен вирус. Има няколко типа брадавици, най-често разположени по кожата, като кокошият трън е разположен по стъпалата. Другите брадавици, това са обикновените брадавици, веро, вероце вулгарис, които са разположени по, на всяка част от тялото, могат да бъдат, но предимно при, по пръстите на горните крайници. И един друг а, тип а, брадавици, които са предимно при младите а, хора и подрастващите, това са младежките плоски брадавици, които са на лицето. Човешкият папилон вирус а, има около 200 а, субтипа, най-рано са открити именно тези, които произвикват брадавиците. И именно Кокошият транс се произвика от субтипове 1, 2, 4, 7 и представлява, представлява едно образование, което се разполага върху стъпалата, но поради дебелата подложка, дебелата кожа, която е на дебели епидермис е враговен върху стъпалата, той не може да се издигне върху, така, над повърхността. За разлика от тези брадавици, които са по пръстите, на ръцете, примерно. Но, така или иначе, от хилядолетия той създава един проблем и неудобство на, на хората, пристъпване, усеща се така наистина, като, като трън. И тук голямата така всъщност дилема е дали това се дължи, дали това е кокоши трън, или, или е мазол, който също, също призвика подобни, подобни неприятни усещания при ходене. И това е така най-честата диференциална, диференциална диагноза. Док при Мазола, там а, фактически се появява една, се получава една рогова запушалка. И то е на местата на, на предимно на на изкривеното стъпване на, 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 на индивида, на пациента, дължи се от една страна на неудобни обувки, от друга страна на неправилна походка. А, как а, трябва да се справяме с този, с този проблем? Uh, лечението на брадавиците от uh, години наред uh, има най-различни народни, народни типове на лечение с различни киселини, uh, с uh, сода каустик, с uh, сок от смокини, с млечка, с цимент, uh, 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 с uh, изпражнения от животни и така нататък, и така нататък, с uh, байне uh, за тяхното отстраняване. А, има, и такава, има и такива случаи, че някои от тях изчезват а, така с сугестия, а, но това са предимно някои брадавици, които са разположени по, по пръстите, по, по ръцете, а не тези на а не, тези на, а, не тези на стъпалото. Кокошият трън в много, в някои случаи се разпространява толкова много в, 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 по стъпалото, че м, просто става като мозайка от много кокоши тръни. Нали? И това са така наречените мозаични, мозаични бърдавици. И това става обикновено, когато те не са лекувани и с течение на времето и съответно лечението става, става още по-трудно. Сега бих искал няколко думи за самото лечение, което да, фактически да. нашите зрители това ще ги най-добре, най-много интересува. Няма един единствен и уникален начин за, за лечение. Има различни, различни киселини, които могат, да, които могат да се прилагат, които се прилагат, но това трябва да става от специалисти, дерматолози. Не ви го препоръчвам в домашни условия да го правите. А, могат да се отстраняват с а, лазер. Това е изключително, изключително болезнено и неприятно. А, самият аз а, разполагам с такъв лазер, но не си позволявам на пациента да го, да го причинявам а, това, това страдание, защото се получават рани, които много трудно а, зарастват. А, а, има такива лепинки, които се продават по аптеките, имат неща, препарати, които хората внасят от... Те са пак на базата на киселини, които внасят от Гърция, от Турция, които са така с доста ограничен също, също резултат. Като че ли за мен е най-реалния най и най-така приложимия начин това е а, криотерапията, т.е. замразяването на кокошия трън с а, течен азот. А, сега има по-модерни по прибори за, за прилагане на течния азот, именно така наречения криоджет, който е един пистолет, който се пълни, фактически той е един термос, който с накрайни, който се пълни с течен азот и се а, напръсква самия а, самото образование, самия кокоши и трън. А, много колеги още работят с а, приложението с напоен, напоен памук в течния азот, но както и да, това е фактически най-така приложими метод, който аз бих препоръчал, както за кокошия трън, така и за брадавиците, които се намират по, по пръстите на ръцете. Докато вече за младежките плоски брадавици, там и има други методи, които сега в момента няма да коментирам. При мазолите, при така на латински при клавусите, там консултация с ортопед, консултация с ортопед, назначаване на стелки, защото там е от изкривената походка и разбира се посещаване на педикюрис. Да, да. Което временно решава, решава. въпроса. Да. А... Всичко, което казахте за, за Кокошия трън, мисля, че беше много а, полезно и много изчерпателно за хората, които имат такъв проблем и трябва наистина да си обърнат внимание, защото не обърнато на време внимание. Вие сам казахте, че се получават още много и става като мозайка от Кокоши трън. Само бих искал да вметна. Да? Едни други трънчета, да. а, които са много интересни, това са от морските таралеши. Uh -huh. а, и последните години съм имал такива случаи. А, мои пациенти, които отиват в Гърция и настъпват морски тралещи, морски тралещи, е така е една такава топче, а, и а, след което а, става като маса една, като бродерия от а, тези иглички, които се забиват в, които се забиват в а, стъпалото. Имал съм случаи, когато те отиват на тези този пациент, примерно отива при хирург там хирурга, разбира се, винаги е готов да направи операцията, но стават едни рани, които след това много трудно, много трудно зарастат. При тези случаи на настъпване на морски ралеж, уникалното лечение, което лично аз съм прилагал при няколко мои пациенти, това е с co 2 лазер. Mm -hmm. Като всяко едно от тези, нали, с лазерния лъч, всяко едно от тези трънчета се се изгаря много ефикасно и относително безболезна. Да, проблема се тъй, решава. Така, е един така любопитен Да, да, а... да, това беше много факт. интересно да. и важно, тъй като и през последните години тенденцията е да се ходи много на море в Кърция. Точно да, е така. Добре, да обърнем внимание сега на едни и други проблеми. За кнето и розацеята ми се иска да поговорим. За тяхното разрешаване се казва, че е най-добре да се работи зимата. Защо и какво, какво друго може а, да се появи като проблем по кожата ни през зимния период? Акнето и Розацеята те много малко се а, фактически, те малко се влияят от а, сезона, а, малко се влияят от сезона, но може общо взето да кажем, че като че ли през зимата са по-спокойни, са по, защото и акнето и розацеята се влияят неприятно от а, слънцето. И няма подобрение на, на кнето а, от а, на Слънцето през летния сезон, даже, даже влушаване, пък да не говорим за розацеята, където изключително там а, предпазването от Слънце е много, а, е много важно. Така че наистина зимата е много добър, а, много добър а, момент, добър период добър сезон за а, именно лечението и на, и на акнето, и на розоцеята, което по принцип трябва да продължи месец, два, три, доколкото е необходимо, като сега няма, има, има много препарати, както външни, така и също после, винаги е имало и при, приложение на антибиотично лечение, а, което особено при, а, при акнето, а, което от, с препарати от типа на тетрациклиновата група, което последните години пак а, така получи един ренесанс, а, но аз не съм привърженик на едно такова лечение, защото след едно приложение там 2-3 месеца, което пациент а, а, получава едно подобрение и след спирането на, на антибиотичното лечение, фактически прави, прави един неприятен рецидив. Така че в случаите, когато може да се въздържиме от а, пероралното приложение на антибиотици, а, трябва, да го, трябва да го правиме, защото пък а, антибиотиците именно от тази група, която се предпочита за лечение на акнето. Тя пък а, изключително има странични ефекти, предизвиква гъбични инфекции, призвиква сриф на имунитета така че. А, но вариантите са, вариантите са много. А, при розацеята също какво две думи и там да кажем, това е състояние на предимно на зрялата възраст при жената. Малко са пациентите мъже с розацея, Предварително там, разбира се, трябва да се търсят гастроинтестинални смущения от типа на язва, гастрит, наличие там на хеликобактер, пилори, който, си се изследва. В много случаи не е една предиспозиция е базата, пред, т.е. предразположение към, към розацеята, именно някакви нарушения хормонални и в други, в, в, в себурения, статус на, на, пациента. Така че няма, няма, една причина, която да кажем, нали, освен там един бактерий, който се, а, който набеждава много често за, а, за за предизвикването. Но основно при ръцете е режима и през летния сезон изключително предпазване от слънце през лято. Така че, когато се прилагат препарати, те трябва да се говорят за външно лечение, те трябва да се прилагат вечер, а пациента задължително през деня да бъде с фотозащитни, фотозащитни кремове. Това до голяма степен въжи и за Изъкнето. Да, а и като цяло вече и Слънцето е много силно и е добре човек да се предпазва. Да, като че ли вече свикнахме, което е хубаво, да. с да, да имаме фотозащита в, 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 даже във всеки един студент. Да. да, така е. Сега а, напредваме с времето, а мен много ми се иска да обърнем внимание и на а, Псориазиса, който е изключително сериозен проблем на фона на всичко това, което говорихме до тук. Защо е толкова а, сериозен проблема? Какво представлява да започнем от началото? Значи, а, бих казал така. Абсолютни са едно социално значимо заболяване. С голями, с големи така, неудобства, с големи проблеми, които създава за пациента в здравен, социален и житейски план. Между 1 и 3% от цялото население от популацията в България, пък и не само в България, но горе-долу за у нас това са данните, боледуват от псориаз. От псориаз до псориаз има много голяма разлика, има различни форми, както казваме, колкото пациенти, толкова и, и видове псориаз. Не е точно така, но има много различни а, форми и различни, различни стадии. Много често той засяга а, той засяга а, периферните стави, засяга коленните стави, малките стави на, на горни и на долни крайници. Фактически това е, това е едно полиетиологично, полиетиологично засягане, с, с е, наличие на една коморбидност, т.е. засягане на вътрешните органи, а, с а, чернодробни, чернодробни увреждания, с а, диабет, хиперхолестеронемия, и така нататък, които, които дали от една страна те могат да бъдат последствия като псориайс, а от друга страна да бъдат терен, върху който възниква, разбира се и с тази предиспозиция, която пациент има и голяма наследственост, фамилност, много сложно, томове книги са изписани. Сега, хубавото е при псориайса това, че Uh, вече класическите методи, ние трябва да ги знаеме, uh, разбира се, които сме лекували преди 20 години, uh, се, трябва да ги знаеме, защото има пациенти, които искат да се придържат именно при тези, към тези класически методи. Тоест, външни средства за мазане, uh, климатолечение, тоест таласотерапия на море, uh, лечение на море, при тези пациенти, които се подобряват от, uh, от uh, на лечение на море. Те са две трети от uh, през лятото, те се подобряват от слънце, но една трета пък се влушават. Така че а, има пациенти, които държат да се придържат към тази. Особено при които се те е наречен малък псориазис. Нали, с симетрични плаки на лактите, на коленете или единични по тялото. Той може цял живот да си живее. Но... За нещастие, но голяма част от а, болните псориаз се обхващат големи площи от тялото, а, стават а, така нелицеприятни, изпадат в социална и професионална изолация, паци... а, обществото ги смята за заразни и така нататък. Но хубавата новина е, че от 20-ти на години, 15 години, поне, вече навлязоха така наречените биологични средства. Именно <към> това са препарати в инжектабилна форма, която, които фактически а, атакуват цитокините, атакуват инхибитори, те са инхибитори на на, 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 на туморно фактор, на, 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 на ТНФ, ТНФ алфа инхибитори, има интерлевкин, интерлевкин алфа инхибитори, това са, това са фактически, те инхибират именно тези цитокини, които са причинители до голяма степен на Абсориаз. И това е едно модерно, съвременно лечение, което ние имаме вече е много добър опит в нашата страна и то се поема а, без а, от здравната каса. Разбира се, там има редица процедури, докато пациента премине на, а, премине на, на комисия се утвърди, но това абсолютно а, подобрява на, да кажем, почти на 100% качеството му на живот, като изчиства псориатичните плаки и разбира се, а, минимални са страничните ефекти. Минимални, не по, па, не по големи от 1%. А, така че а, имаме добър опит и това е, това е добра новина за нашите, за нашите пациенти с псориаз. Да. А, когато човек... А, какви са симптомите? В смисъл, ако човек има някакви съмнения, то е ясно, трябва да посети а, лекар, но как може да, да, да се насочи, че може би е такова заболяване? те са доста демонстративни. Те са доста демонстративни с поява на такива плаки в класическите случаи, с а, инфилтрирани, зачервени, с а, люспи по, по тялото, по крайниците, а, също така по скалпа. А, разбира се, има, има форми, които са доста дискутабилни и които, а, които налагат на първо място една а, Диференциална диагноза с еболен дерматит, с атопичен дерматит и е, именно в тази, тук е случ... е, е, задачата на специалиста дерматолог именно да, е, да, направи, е, да направи възможно най-сериозната е, най диагноза, като именно една подробна анамнеза, е, в случай когато се достигне до хистолог... Трябва да се направи хистологично изследване, това е задължително. Има колеги, които като се притесняват да кажат на въпреки, че виждат симптомите на псориази, и ли се притесняват да кажат на пациента, че той има псориази. няма нищо страшно. по хубаво да се диагностицира по-рано и вместо той да направи една дълга верига от посещения при различни дерматолози и там след 2-3 години да му кажат, че той има псориаз. Така че трябва много сериозно да се подходи, което ще скъси Пътя на да. пациента към ефикасното лечение. Да, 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 така е наистина. Вървим към финал на нашия разговор. Какъв съвет бихте отправили към зрителите, които имат подобни проблеми? Аз винаги ги съветвам да не се самолекуват и винаги при най-малкия проблем да търсят специалист. Да, разбира се. Разбира се винаги при, при наличие на кожни, начи, на различни на кожни проблеми, на обриви, на различни а, образования по тялото, а, като невоси, бърдавици или така най-общо казано, да, добре, разбира се, да се обръщат а, внимание, да се насочват към специалист. Фактически, превенцията, профилактиката вече, вече е новата мода, която съществува в света и, и... И това е само за полза на всеки един от нас. Ние също, лекарите също, също ставаме пациенти в някакъв момент и ние също ходиме при други колеги да. на преглед. На колко време е добре да се прави профилактичен преглед? Значи, вижте, за хората, които са склонни към различни невуси по тялото, които имат такива Образование по тялото, то много често е фамилно, е добре веднъж на годината да се прави. Mm -hmm. Веднъж на годината да се прави и рече вече по преценка. Нали. Да, да, да. Превенцията е важна. Превенцията е абсолютно важна. Да. Ето, уважаеми зрители, още веднъж да подчертаем това наистина колко е важно да си правим профилактични прегледи и да подчертаем превенцията и на кожните а, проблеми, това, което може да се породи а, от а, нещо по нашата кожа. Така завършва първата част а, на Калейдоскоп. Доцент доктор Георги Пехливанов, дерматолог, беше мой гост. Благодаря ви още веднъж, че приехте нашата покана. Благодаря и аз. Сега разделяме се за кратко. Вижте новините, след което се връщаме отново в студиото и продължаваме с втората част от предаването.